Планета Кръстова. Заповядай да кажеш малко за това ателие, което е рисуване с хана. Как го научи и... малко да ми кажеш за себе си. Ти си ни съсед, съвсем близо. От кога си тук? Малко повече за себе си. Добър вечер на всички и благодаря за вниманието на организаторите и за възможността да се включа в този нетрадиционен за мен все още фестивал, защото съм участвала до сега. В квартала, защото участвам три поредни години в квартал фестивал с моята творческа работилница Дага. Съм от 25 може би. Не живея тук, но това не ми пречи да работя в този квартал, което е едно много хубаво пространство за развиване точно на такива културни събития. С каната специално се занимавам от 5 години. Ходила съм в Индия доста по-отдавна и това ме запали да искам да се занимавам повече и да го проуча повече като вид изкуство, въпреки че не е наше традиционно, а е на източните народи. Завършила съм художествена академия. Колко време имам? Колко искаш да бъде? Художествената академия съм завършила. Секция дизайн, т.е. дизайн специалност. Имам работилница, както разбрахте, творческа детска и за възрастни правя събития. Какви точно? Те са ми малко по-нетрадиционни, защото са свързани с едновременно с медитация, след което рисуване чрез след тази медитация на асоциации. Изработване на ангели, ателиета пак с рисуване с кана, всъщност разказваме си историята на това изкуство като такова, откъде идва, в Мароко какви са символите, в Индия какви са и след това всеки се рисува сам, си създава собствен. Така че такива събития правя. Да. Благодаря ти. Само една-две думи да кажеш, какво предстои на тези, които искат да седнат при теб? Ими на тези, които искат да седнат при мен, им предстои да им разкажа, ако имат интерес за това изкуство и да им нарисувам една рисунка флорална, като символ, нали, на пролетта. Колко време трае една такава рисунка? Тази рисунка трае между 7 и 10 дни, защото все пак се прави с кана, а каната не е трайна. Да. Нали? Да, този вид татуировки не са трайни. Но пък са много красиви като цвят. Ами добре, значи опашката отвънка. Да. Почваме. Да, повиреди. Аплодисменти за Планета Кръстова. Господи, който участва, радва се, че е при нас.